Браво, бе. Аз обрах всичко, бе. Даже нямам го мия. С хляб, бе. С хляб обираш всичко, бе. Мале, колко било лесно. Аз го изчистих, гледай. Той е чисто, бе. 6-5-2 повръща. Шматко. Това ядене, което тук що го изядах, е 60 лева. Само е тази малка мръвчица е 14 лева. Глупак. Това нещо е 14 лева. Просяк такъв. Повръща шматка. Никога няма да ядеш такива работи. Кой ядеш ти, бе? Дюнер. Знаеш ко? Всички интелигентни трябва да са махнати от България. В България трябва да станат най-големите малумници. Разбирате ли? Който може да се махне от България. Всички интелигентни трябва да напуснат България. Когато останат малумниците, единствено малумниците в тази България, тогава политиците ще направят добро. Когато няма нито един интелигентен човек в България, остават само зомбитата, политиците унищожават България, което означава политиците унищожават зомбитата. Разбирате ли ма? Глупака. Той даже няма пари за дюнер, той яде боб, бе. От някакво село, от тротуара на улицата. Боб си купува нашата. Боб и сол. Защото няма пари за хляб. Вика, по-добре боб.